Разбрахте, прокуратурата започна проверка на имотните сделки на шефа на антикорупционната комисия. Шефът на националното следствие и на съпругата на председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов. Кой кого ще проверява обаче? Стана малко объркано. Шефът на КОНПИ Пламен Георгиев, терасата на триетажния му мезонет и финансите му ще се проверяват от НАП. Неговите колеги от КОНПИ няма да го проверяват. Оказа се малко по-късно, след като стана ясно, че такава проверка тръгва, след съобщението на главния прокурор, Пламен Георгиев написа изявление, в което обяснява, че излиза в отпуск, за да не пречи на проверката. КОНПИ обаче заедно с НАП ще наблюдават и проверяват семейството на Борислав Сарафов и на неговия син. Той също днес, както стана ясно по-късно вчера, излиза в отпуск. В отпуск няма да излезе и няма да напусне Лозан Панов обаче, който твърди, че апартамента, за който се говори и се и влиза в така наречения апартамент гейт, е закупен от неговата съпруга много преди те да бъдат семейство. Също така е на името на фирма, на която те плащат наем, тъй като го обитават. Да видим малко по темата от Надя Ганчева, преди да продължим този разговор в студиото за това кой кого ще проверява и какво очакваме да излезе от тези проверки. В рамките само на 30 минути главният прокурор разпореди три проверки. Премиерът Борисов призова проверяваните да се оттеглят и първи се отзова шефът на антикорупционната комисия Пламен Георгиев. Всичко, което е в рамките на моите правомощия, съм направил. Или незабавна оставка, или за дълъг отпуск, докато не минат проверките, и то максимално прозрачни проверки. Шефът на антикорупционната комисия ще бъде проверяван заради терасата на триетажния му мезонет. В писмо до медиите Пламен Георгиев заяви, че винаги е спазвал високи морални принципи и не е извършил престъпление. А започналата проверка изтри точката, която той сам опита да сложи по темата преди дни. Повече с тези компроматни глупости аз няма да се занимавам. Точка по въпроса. Точката сега ще сложат агентите на НАП. Те трябва да направят данъчна проверка на семейството му и да установят има ли разминаване между приходи и разходи. На практика съм снел доверието от председателя на антикорупционната комисия. И много е важно органите, които точно следят, правоохранителните органи за наличие, за борба с корупцията, те да бъдат пример за честота. И аз мисля, че вече започва един процес на очистване и на оздравяване на тези органи. Вторият проверяван е шефът на следствието Борислав Сарафов заради имотите на 21-годишния му син, купени преди година в луксозен комплекс в Бояна. Цената на жилищата е над половин милион. Пари и имоти, които Сарафов не е декларирал. Затова данъчните ще правят пълна ревизия на семейството, а законността на доходите ще се проверява от антикорупционната комисия. Ние в ГЕРБ сме създали стандарт. И когато има такива скандали, се подава оставка. Същото бих препоръчал на замесените в тези скандали сега. Но понеже има и хора от съдебната система, те не обичат да бъдат слагани под общ знаменател или са много чувствителни, а аршина трябва да бъде еднакъв за всички. Борислав Сарафов не отговори на обажданията ни и не получихме коментар от него. Третият проверяван е председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов заради имотни сделки на настоящата му съпруга от 2013. Тогава тя купила жилище на цени под пазарните, показват медийни проверки. А след днешното заседание на ВСС Лозан Панов заяви, че излизал най-цитирам минатият човек, защото не бил собственик на имота, а трябвало да се откаже да работи, като подаде оставка или излезе в отпуск. Да, уточнението по-рано, което направих, че Борислав Сарафов е казал по-късно, след като този репортаж вече е готов, че ще излезе в отпуск от днес. Людмил Рангелов в качеството му на заместник-председател на Висшия адвокатски съвет и Атанас Русев, Център за изследване на демокрацията. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Да започнем от там. Трябва ли тези хора, замесени в скандала, да подадат оставки или да излязат в отпуск, за да може да текат проверките, дори тогава, когато те не смятат, че са в нарушение? Че нямат проблем? Ако погледнем от чисто морална, етична гледна точка, това е един правилен акт, с който те ще се действат за по-гладкото протичане на последващите проверки. И съответно няма да са и в някакъв конфликт на интереси,
връзка с вече тръгналите разследвания по предишните имотни скандали. В такъв смисъл това е една стъпка и за намаляване на общественото напрежение, понеже очевидно проблема с имотите се оказа доста масов. Аз лично смятам, че ако продължат подобни проверки, вероятно ще бъдат намерени и други политици, хора на съответните длъжности с подобен тип разминавания, по-големи или по-малки. Вече многократно беше коментирано, че този тип деклариране на данъчна оценка е широко практикувано и едва ли не е приемано за нормално в България. Сега, позитивното развитие е, че вече очевидно това няма да е новото нормално. Има така ясно недоволство в обществото от този тип практики, особено когато те се наблюдават от хора, които са неуправленски на важни контролни магистратски позиции и така нататък. Много коментатори през последните дни казаха това. Проверката може да се разширява безкрайно и скандалите, които могат да излязат, могат да се плъзнат по една такава плоскост, че се питам, ако има обществен натиск да се прекрати такава практика, да има наказания за съответните политици или хора от на високо ниво в държавните институции и правораздавателната система, то тогава този натиск как ще се отрази на хора, които се намират под стрес и в парламента, и извън него, и трябва да променят законите? Затваря ли се кръга по някакъв опасен начин? Сега, първо да уточня само, че не съм тук в качеството си на заместник-председател на Висшия адвокатски съвет. Такъв натиск, да, кръга се затваря, но такъв натиск трябва да има, според мен. Само така може да се получи удовлетворение в обществото, че нещо реално се прави в борбата срещу корупцията. Отделен е въпросът, че всичко, което сега се говори на този етап, е прекалено рано да се правят някакви изводи. Това са само едни така първоначални данни, защото проверката на това дали реално има нарушение е доста сложна. За някои от лицата, които вие споменахте в началото на предаването, тя ще се извършва по няколко закона. И по закона за борба с корупцията, и по линия на данъчните служби, и по линия на закона за съдебната власт, където пък евентуално ще се установяват конфликт на интереси. Защото ако трябва да се налагат някакви наказания, да речеме на председателя на Върховния касационен съд, това може да стане само от Висшия съдебен съвет по много сложни и прецизни механизми. И има едни специфики, които не можем лесно да разберем. Точно така. Например, ето сега, Пламен Георгиев не може да бъде разследван. Тоест, началото се каза, че може да бъде разследван от КОНПИ, обаче в крайна сметка няма да бъде разследван от КОНПИ, а само от НАП. Да. Обаче... НАП ще установява тези обстоятелства. Обаче, ако се окаже, че той наистина е извършил тежки нарушения, може да се стигне включително и до освобождаването му от, ако се докаже, от длъжността председател на комисията. И това пак е една много сложна процедура. Кой трябва да го освободи? Кой трябва да вземе това решение? Възможностите са две, но парадоксално е, че предложение за неговото освобождаване според самия антикорупционен закон трябва да направи неговия заместник-председател. Който пък от своя страна неговия заместник-председател е предложен от председателя и утвърден след това от Народното събрание. Доста са сложни, но в крайна сметка го освобождава Народното събрание, органа, който го е избрал. Може да прекрати предсрочно мандата му, който е 6 годишен и сравнително наскоро е започнал да тече. Като че ли не сме били в ситуация, в която толкова много хора трябва да бъдат проверявани от различни институции, заемайки едновременно с това част от длъжностите, които проверяват. Точно така. И така. Сложно е. Какво разкрива това? Проблем има ли, с който трябва да бъде решен законодателно? Това определено разкрива проблем, защото
да речем, антикорупционният закон е нов. Той още реално не е изпробван в различните хипотези на нарушения, включително от длъжностни лица от комисията. Как, дали ефикасно, дали всичко е предвидено, за да може ефикасно да действа, да сработи. Да. Господин Русев, на фона на казаното до тук, какъв оптимизъм имате относно хода на проверките и резултатите от тях? Ами, ако трябва да кажем нещо оптимистично все пак, очевидно нямаме наказани лица, в смисъл осъдени лица за корупция у нас на високи позиции. Но това, което така е позитивното, това е, че тази нарастваща прозрачност през годините взе да дава резултати. Тоест натиска стана по-голям. Натиска стана по-голям, но и някакси нещата вече са много по-лесно достъпни и за журналисти, и за хора от гражданското общество. Може да видиш декларацията на съответния човек, имаш достъп до публични регистри, в които можеш да я сравниш. Въобще тази прозрачност в един момент все пак дава някакви резултати. И не случайно днес ние обсъждаме конкретни цени, конкретни имоти, неща, които преди 10 години трудно можеха да се случат, да речем. Така че в този смисъл, да, ироничното е, че все пак нещо се случва. Слушах за идеята на антикорупционния закон да шири, да бъде разширен и по отношение на общинските съветници. Наскоро имаше един коментатор в нашето студио, който каза, ако трябва да се търси конфликт на интереси сред общинските съветници и други проблеми там, свързани тъкмо с това, няма да се намерят общински съветници в страната, няма да има достатъчен брой. Мисля, че всъщност това е един много по-значим проблем. Местната власт все пак някакси най-директно влияе върху качеството на живота на гражданите, достъпа им до работа, бизнеса им. Така че изключването на общинските съветници от кръга на този закон, на лицата, които са задължени да декларират конфликт на интереси, имотно състояние и така нататък, оставаше една голяма празнина. Това за мен беше така голяма стъпка назад да се заличат от този списък. Господин Рангел, поне ще ни гостува след малко министър на туризма Николина Ангелкова. Нейният случай, който беше изнесен вчера, всъщност от вице-премиера Валери Симеонов, касае време, в което тя била извън политиката. Това какво означава на практика, примерно при проверка? Първо е била извън политиката. Второ, тези, които са се занимавали с покупко-продажба на недвижими имоти, знаят каква голяма е разликата между имот, който е закупен на груп строеж, въобще стадия, на който имотът е довършен. Всеки търси предимството, като поема и риска, да купи възможно на най-ранен стадий, включително само на проект, преди да е започнало изграждането, както се казва, преди да са изкопани основите, за да вземе по-ниска цена, да вземе апартамента на по-ниска цена. Аз не вярвам специално за госпожа Ангелкова да има някакви последици от категорията на тези, които другите министри и замминистри понесоха. И последен въпрос, ще помоля за кратък отговор, понеже времето ни приключи. По отношение на проверките на ДНСК исках да попитам за сградата Златен век. Беше спряно строителството временно, но проверката на ДНСК, готова миналата седмица, вчера представена при премиера, даде основание да бъде спрян. Една от причините, които бяха посочени, са асансьорите за автомобили, които не съществуват на практика, по проект ги има. Очевидно, проблем, който съществува от поставянето на основите на сградата. Предишните проверки на ДНСК са показали, че проблем такъв няма. Това основание ли за строителя, примерно, да стъпи върху тези предишни проверки, когато разрешител не е имало проблем да продължава да строи? И последната, която казва точно обратното, но за време, което е било проверявано, да каже, че има проблем. Възможностите за тези резултати от проверките са две. Или предишните проверки са били недобросъвестни или са били повърхностни. Ако действително са извършвани такива проверки и всеки път ДНСК са констатирали редовност на строителството и на документите, по които то се извършва, да, това отваря много сериозни възможности за строителя да оспорва
каквото и да е решение сега по отношение на това строителство пред съда и то да го оспорва успешно, да? Така е. Много ви благодаря за тези коментари.